Внимание! Всички прилики с реални лица и събития в рубриката отговарят на действителността, за разлика от мненията и тезите, изразени в нея. Те са плод на художествена измислица и не съответстват с вижданията на реалните личности. Вече отбелязах 2 деца. Мисля да реализирам хетрик. Призовавам останалите българи да не чакат някой да им пусне пас, а сами да се впрегнат и да реализират и те по няколко гола. Така де, деца. Имате бум на ражданията? Не бях чувала за такова нещо. Ето откъде ще напазарувам коледно за брат. Правете бебе! Опан раждане! Ох, само не казвайте на Ангелинка, че и тая Коледа ще ми докара няколко бебета. Не съм спал от 5 години вече. Раждаме, брат ми, раждаме! Как няма да раждаме? Ето днеска сутринта родих, вечерта пак ще родя. Сега като си нямам партия, ще ида да си играя с другите деца. Имало много напоследък. Пък онзи ден някакви македонци обявиха, че първото бебе на земята се родило в Скопие. Може и да са прави, само дето майка му и татко му са българи.